Тук е рибарската седянка. Така баш къде ето го върха. Да. Баш как е така. Ето го коуч, значи на тебе ще все пак ти е 12. Ама... Хело, Гроздан, здравейте! Здрасти! И седянката. Ако искате, започваме с малко ако не... неуредици, но нещата ще се оправят. Мисля, че тук след чише 2 работата ще тръгне. Следващото включване на тъмно. Да, ще светне ли? Айде, Венко, Айде. моята пръчка се. Айде, Венко! Дик! Натегни. Тук е... Тия момчета фана нещо. Айде да Венко на пръчката. Ръката му боле в този кук. Рибата. Май няма риба. Как няма бе? Година там. Тя беше там година, на сушето. Той ги вади като на буксир, като са по... Няма риба, май. Така ги мала си, бас. Ако има риби, ще е добре, ама не ми върши. Това ти не им даваш. Няма аванс, няма за кога. Чакай да минем от тук да видим сега какво става. Оп. Оп. Той е толкова малко. Айде, Венко, това ще за тия 2 дена, това ти е улова, поне да си го видиш, нали? Вътре ли? Така. Айде, рибата е всяка. Айде. И кревет няма нужда да рибва или да го донесе. Няма към кревет. Бива. Колко толкова? Пана симбата на топчето, виж го този мръсник, бе. Дай ради дюшекта. Оп. Или да, няма смисъл. Ще я пръскаме. Къде ти антибиотик? Там е. Да го носа ли? Дай да го пръснем. Душицата. О, чакай, сега те пускат. Дишай. Диши дълбоко. Айде, докарай баба ти. Баба ти докарай. Дя го. Ай. Айде, ой, ще площ на плиткото, пак ще уловят. Марш! След малко недоразумение, което се изразяваш, че нямаше барбекю, благодарение на този господин е там с ракити от джубите, а така, то що? Ситуацията е доста подобрена. Ситуацията е следната. Вече имаме барбекю, имаме мясо. Чакаме рибата само. Да, рибата я няма, ама и тя ще дойде. Ето тук господата се грижат за тия работи. Сашко начука паржолите. Ето тук да опитаме. Мозък. И след малко ще се включим с една панорамна гледка.
имаше ъгла. Малко мърва. Снимаме мръвката. Тук е господата. Въдиците са заложени. Добрата новина е, че даже нищо да не са хвани, няма да останем гладни. Да. И нека истинския риболов започне сега. Айде, топ са фила, каква си са лебец. Бре, Мешена. какво правиш, бе? Бе, да седи там, бе. Мешеничка така леки. Нека влезне тук навътре. Така лекинко да ми... така, пред мен да е удобно на всички. така. Лекинко ика да ми олегне умората. Пред мен да е удобно на всички. Чуята барам с ръце, мил съм си ги. Еми не, то стол не е. Нали знаеш? Той ще мете от тата. Добре, бе. Как взе за силка, като 3 сектора пресече направо. Искам да видя дали е натам. Да, защото искам само помахна на камерата и се усмихна. Нищо, ако няма хора други. Няма хора, бе. Амо, искам да ви кажа, че на това нямане. Помня, не знам, ако сте гледали един български филм, как от цаца стана кит, сега и при нас пасажи от китове ще има. Само гледайте. Сега ще ги прибия. Улова на деня, хищника на спининг, макар че не е захапал, само сме го прекарали през гърба, ама това е положението. Късмет. Такъв му бил късмета. Абе, Повика, това да не е шаран. сега да го ползваме за стръв, а? Така и така добре се е прекарал. Ами да? Ще е идеално, май. Остана на терета. Това върха ли? Той тук се умоква. Мак. Втори опит. Втори опит. Още го чака, бе! Какво дигаме, брат? То няма нищо. Ма тя идва насам, заради това ти отпуска. Гледай отпред, че Ето, виж, че влакното отпуснато. къде засечи тази въдица? Това е някое дребно рибенце. Я да видим. Ей, го мръсника сега. Я нави. Аз се навивах до сега. Ема, значи, щом ти отпуска, тя се е закачила и е там. Ето, продължава ти отпуска. Оп. Вада има там. Пропаднах. Има ли? Нема ли? Сега ще извади 300 грама шаран. Това вика няма никак. Трябва да не ви попускам. Това на къста дистанция тук. И добре, той навива, продължава да отпуска. Да не ти е? Я стоя малко. Ми като ги не засичаш. Много дълъг косъм, бе. Аз нема си играем с малки рибет. Ема. Не, косама трябва да е по-коса. Тя изтръвта беше малко. Тю! Ай, следващия. Така, след този Човек каза свили направо, гледай какво става. пореден неуспешен опит за лов на риба, огънчето, греяното вино е там в тенджерата, ако не го виждате, да сте го видели. Аз ви гарантирам, че е много хубаво. Тук малко огънче. Греяно винци, греяно винци. Мака. Пара излиза, пара. Мака. С какво е, бе? С греяно винци с канелка, пиперче и мед. Мелем. Мехлем. Пиеш и викаш. Да. Искам още, искам още. Мелем.
Лошото е обаче, че имаме 2 туби по 10 литра вино. И газ да го сгреем всичкото. Ще е дълга. Така че, пожелайте ни успех. Ти опит! Той е готов. Охо, тука. Той е готов. Тук ли е? Той си го взе. Трети опит. Леко. Тук е. Свети, тук. Сега ти видим аванс. Как Да го виждам. Сега малко го отпусна. това тренер. По натегата, а? О, тук е. Охо. Айде! С бутуши има ли някой? Симбат с уличната лампа излиза. Лягай, това е кошмар. Не е кошмар. Хубав сън е. Даже мога да се местиш на там, ако ще да сън. А не си така си добре. Той е симбата тук. Леко. Бурти, леко. Малка. Дай направо да скара. Гледай да ги изкараш. Влади го към барбекю. Искаш челник да ти сложим. Добре, ама вие светите какво? Че ние толкова зрители остали да не свети, бе. Един лови и 5 кибици. Къдната веднага завъртя лампичката, ева. Как Кой не? аз ли? А кепта къде е? Кепта е тук. Е между моите и Дали твоите. ще разгонят тия другите риби, като след не станат? Да. Аз си знаех, че трябва да пуснем малко по-различна музика, нещо златна рибка, затворник. Според мен е от виното. Да, трябва да се грее. Трябва да се грее. Ми да видим кой ще ни докара от София, ако такова да идва някой за вино да мине имайте през нас, предвид, че има едни Та флажни въдица е хвърлена от другия край на гьола. Да, между другото. Опа, тя е доста далеч. Пусни милиона. То негото не е такова. По-натега ли? Не, бързо Свети там, бе. Ой, свети там. Аз не знам на къде. Не му е. Някой го вземи нещо. Мурти рибаля. Браво, Мурти. Това не го за колана да не го дръпна. Изчагари го. Е, той си взима хубаво тази риба. Но той е твоята зима, така, ама ти не я засече. сега Не, сама тя сме. вижте си продължи, като дойдехме и опълши после. Тя го закача за баварец и ще го издърпам. Добре. Тази има много по-добре от това моята. Симба варди се оттам, че ако откачи да право, че ти фръкне челник. направо, че съм бързал това. Като го гледам Мурти как се Ама запълва. нема, той още не... Конеца не му е дошъл на макара. Да, далеч сме. Ето далече, оттам мога да се откачи по всеко време и... И няма да спиш тази вечер. Ще видиш звязди в тъмно време. По-мощно. Добре бе. И тут трябва да седнем да ядем. А. Толкова риба ще има. Двойни, тройни рънове. Ама това е добре, виж сега първо на теб, после на него. Работата се раздвижва. И въпросът е, че неговата тая навътре, моята беше на брега. Ами се. Момчеле, те ли че джапаш? Е, да. Къде го? Диги въйцата и върви назад, ако Чай, сме под другите. Ако трябва мини от тук, ще ги дигнем. по-добре върви ти назад. Само гледай, че май си при влакното. Не бой се. Ето го. Шаранец. Яша, бе. Ти го вкарваш и аз го изтеглям. Чай, че тръгна да бега. То плитка за това. Голямо е, прасето е голямо. Леко ще го счупи. Стой така. Вътре. Той се откачи. Той се откачи даже, там на време. Браво. Дали бе? Да. Късмет? Я изтегли въйцата. Симба, пази се да не те чупти куката. Изтегли. Навивай. Да не ме чалайдис. Добре. Стой само малко. Да, добре. Антибиотика.
Дивей, бива бе. О, бива. Па я бива. Я светнете го да го снимам. 6-7 кила. Браво, хубав е. Влезнаха. Идват. Лесно го извадих и мислих, че е малка, да ви кажа честно. Бива. Антибиотика момчиле? На кофта. Това се е пръснал от топчета, бе, виж го, бе. Майка си дай, И дай топчето. Да, я видим къде му е раната да му пръснем антибиотик. Няма рана, ти ги правиш жива рана. Жива рана, вика. Чакай, стой. чакай. Тръж го така да не почне да скача. Така. Айде. Разписахме се. Айде, разписахме се. Снимай го с някакъв телефон. Добре. Снимай го с някой телефон. Така. Води кепа. Да, само. Сега трябва да се приближим. Раздвижиха май нещата. Свлачище е било това там. Смолян Пампорово. Да. Смолян Пампорово. 7 метра от пътното по сега. 60 метра от пътното по Давай. И сега. Хочеш ти без мене? И сега тя. Почуя без тебе. Като жутешки дани, като свия рани, как замиришу юрговани. Като жутешки рани, kako svija rani, kad zamirišu jorgovani. Насам народе, чела ми. Što me ne zboli, Да идвам ли? Ние ще идем, бе. Аз даже ще документирам престъпното деяние. Хайде. Много благодаря. Вече е следващия ден. Никой не се напи толкова много с нощче. Да не кажем хич. Мина обяд, барбекюто работи и след много часове неуспехи, тук виждате хората работят с нов хъс, защото... Айде! Местим пръчките. Ти си, Сашо. Средната, Саша прибива. Ама изчакай. И както си говориме, И както си говорим, айде бе, мамичката ти мръсна, бе. Трябваше да прибиеш до сега. И тук само фалшиви тревоги. Да, си беше Само аз доста съм истина. истина. Затова да, Венко се занимава с сериозните работи. Четите трябва да имат сила. Да ги дърпат. Тия прасета. няма. Аз ще направя едно малко по-дълго клипче, защото трябва нещо да снимаме в крайна сметка. Там съседите по място извадяха 18 кг и половина шаран. И там отгоре виждате Симбата как извършва някакви действия, които на мен не са ми понятни, но очевидно ще хвърля въдицата. Ти ли правиш такива? Да. Не, сам е. По принцип. Вчера ги мерих, ама файда няма. Загуба на време. Вчера ги мерих, ма файда няма. Това ще ги така. изкараме, бе. Няма, трябва да дръпне, няма. Виж, че се окроти. Шафръга. Там с оранжевото. Ето, замахва. Там падна. Чак и аз го видях къде падна този път. Не мога повярвам. Я да им да го снимаме малко. Ама то това е такова, бе. Какво? Да измери дълбочината. Мери дълбочина. Добре, няма да го снимаме. Седиме тук. Чакайте да снимаме малко мръвките. Не вземи стържа. Сега ще оправим работа, няма проблеми.
Ей, Ватко, и ни пържолки взимахме. Иде. Айде. Синята, бе. То къде е, бе? Моите ли? Зелена! Зелената, давай! Айде бе, човек! Като вчера ще я пребеш! Ти ще те фърля в гьо! Мурче се до само гладен, бе. Айде бе, човек! Мурче е Оп. гладен, бе, въдия, бе. Къде това е моята риба? Капанар, там беше се фанала там. Това вика моята риба. Ей, разписа се, значи другия път ще ма кара да идвам. Ще се местиш ли? Сигурно да, не знам. Сега като изкараш 48 кила сом, няма са... Е, май трябва да пусна камерата, бе, мамка. На Митко звънехте ли? На Митко умра мордия. Запали му една цигарка му дай, той много обича сега с цигарка риба да вади. Тук ли са цигарите? Запали му вика цигарка му дай. Да, той много обича да вади риба и да пуши цигарка. Да не видя нищо ми това очите. Момчета, само ще ви кажа, че една батерия на камерата не може да свалим. Това малко. Пускай го буксира. Вадиш да оплете тук. Мята гласа, среда стороне. Мята глата, вика. Мята глата. Аз съм. 100% ти сега с тази риба, че дигнеш джаба от тук бая. Ама тия пак ли са неговите, бе? Никой няма души, а? Ти си избутуши, Я моето. ми вземи тия телефони, що от мен. Венко, сбутуши ли си? Да. Яла тука. Кепай. Чакай. Риба има тук, бе. Не е риба, аз съм. Риба си плува насам, бе. Виж неговия кака, бе. На къде? Надясно. Не мога да надя. Не, че е надясно, но е много надясно. Виж то трепери, бе. Има ли? Аз съм минал през него. Цял си това там. Я ми дай кеп. Иде. Чакай, че. твоята риба? Еги е там къде е. Венко я сбутуши, бе. Яна, как стои? Не, там иде, ради. Аз тремина. Тя е на радио, след какво си е мама. Майко. Къде ти си беля? Що съм белял, къде знам какво. Я дигни я симбата, той без сложи не дигни ги минало долу. Искаш ли се стойката? Ти отпред, аз отзад. Не си, над него си. Тя, тук рибата не. А не, това ми е лово. Чудесна логика. Минало. Бах ти си рементиките. Чакай, Венко ще влезе, той Венко. ще избутуши, бе. Давай, Айде, бат, Вени. от другата страна. Що съм вика беля? Влези вътре, бе, набъркай се, бе. Айде още навътре, нагази. Има още 50 санта бутуш. Защо се ги бутуша? Ух, леле. Глави с тия. Трябва да ти го вкарам аз кепа и тогава ще дигаш. Е, сега готов. И не дигаш нагоре, после дърпаш само към... Айде сега дърпай. Малко ти закачваме. Дърпай го направо навън. Нищо, бе, преуправих ли? То се чува дали също да не. Това е мур, бе. О, това е мур, бе. То вие не го ли виде? Не. Сега ще разбереш какво е. Нали?
От качете глава. Диги го долу, толкова добре. Главата трябва да напръскаш. Евентуално. Аз ще съм готов да го... Тук. Ма не, това е добра. Това амур искам да го потегнем. Това ще ми е най-големия. Така стой само малко. Дай го за кучанка. Да го, ето тук го пръсни и ще го завъртим едно обратно да го прегледаме. И тия рани му напуска малко. То остана... Това са пръски, не са рани. Това са пръски. Това са пръски кръв. Гонят сомовете там напред. Ей, главата му изпада туморлясала. Туморляса. Ай. Пускайте го, че бая го държи. Нищо му няма. Устата е сега, че му оправи нея. Кантар някой взели? Това е някъде там между другото, ма не знам къде точно. А ово да го изтегнем. Бих се зарадвал. И давайте кантари. Кантара е в куфара. 10 има, а? Може и повече да е. И трябва. Оставям тук, какво ще я оставям, няма смисъл. Да не стане тук да тръгна триви, това се мести от там, тук. Няма место. Мисля, че няма смисъл. Ма знам ли какво ще стане. Моля да се смътя. Сега, ако ударят още две риби е там. Бясната канелка. Включен ли? Не, до сантиметър. Така. 12,73. 73. 10 малко. Как ще е 10 и малко? Дай Това устата сак си, няма ба. килова. 12 кила. 700 грама този сак, даже му са много. Чакай да ме. 12 кила и малко. Да снимаме рибето. Да, бе, аз една снимка, няма ли да си направим с него? Еми добре ще, айде. Добре, мога. Аз не знам къде се бе закачил, той ме бе изплюва. Не, беше се закачил добре. Да ти направим една снимка. Айде. Ето. Не, Отваряй го. влизаш е тук, отваряш го и ако стиска, ако не... Ще стиска, аз снимам бе. Да, по-важно е да има кой да снима. Ето тук го оставим. Ти оттам после мога да изкарваш снимки, нали? Всичко мога. Като снимам в 4К, мога да изкарам и в близък план. Така. Готово. Ако искаш го пускай. Хубава рибка. Чак. Айде. Ще замине. Кънчо страфта. Я, дръж това, че съм. С бестите обори, мога да се разбереш. То си е амурджия от край време. Той много ги обича. Симба, ще местим ли? Какво стана? Не мога да затягам много. Стана нещо. Айде. Не бе, така, нищо да правим. Не, много. Това е хубава риба, между. Айде, стана нещо. Има оплитане на твоите са, да знаеш. Нищо, да, изкара сам. Не бе. Там. Дърпай. Това е хубава риба, защото така бяга. Ето. Това отива по 20 кг. Виж сега, като пускаш напред, въртиш. Обаче не отпускай никога линията. Трябва да ти е така изпъната винаги. Ево, преплете се лоня. Нищо. Вайди спокойно. Аз ще пана пръчките, ще преметна. Че да го усетя. Айде, брат ми. Де отпуска, бе? Време беше. Давай. Де отпуска? Венко, сега мини от тука. Къде? Е, тука, виж. Над тази въдица е от тази страна. И гледаш сега другите въдици къде са. Сега си... Още не сам. Е, тука е. Оп, тук стой. Да, тук стой. Сега ще дойде, бе. Ама не ходи да там, че сега ще миниш над нея. Това вътре, да не е сум.
Не. Някой да нагледа гъбиче. Да покари. Влачи ли влакното? Да, моето отпусна. Трябва да се случи, за да не е това на който се случи. Я мини над него. Чакай, виж къде отиде сега, вече е насам. Уморен, Той е съвсем близо. сумено живота. Доживам, лепотице моя! Да си прережете влакното. Усещаш ли да те дърпи? Я не мога više. Мята ли главата? Усещаш ли да мята? Не. Верни слуга, що те моли, заробени, що те Само с моли. тази цигарка трябва да внимаваш да не минеш през кордата, нещо да падне, че направо ще ти се среже в всичко. Пръчката е. Попълвай от цигарата. Остави го нека ходи. Нормално, това си силна риба. Тук ли е, бе? Тук е още. Не, шока. Е близо. Шока не е тук долу. Ну кълвай. Да. Шаро. Обаче май него съм фанал. Кой? Дори колега? Не би трябвало. А, ето го, Венко. Я Сашо диги, Сашо, я диги дали. То ето го. А, да, значи ти, Ти трябва да идеш над него, Венко под Значи тебе. Венко трябва да мине Под тези двете. Айде. Майко. Да, я мини под моите, под валиците. Под те. А да, под те. И сам над Сашо. И сега е под тази. Тук си еба майката. Така е риболова. Не знам, виждате ли какво става тука? Ради, ще ядеш ли този сак насам? Да. Евентуално. Кажи главичка. Тражим те. Си надвор си. Не ги от мен бе не е баб. По-меки. Така. Трябва да ми го вкараш ти, нали знаеш? Да, дръжи. По-назад ходи, ако искаш да мога да имаш Тръгнаме. Назад. Назад. Теглите. Е, нормално. Той като усети, че става плитко и се тръгва пак да бяга. Амур ли е? Не. Баси, то най-тегави на всички. Ето е там шари нещо. Пак отива към други. Изтегли се назад. Я ги извадете тия бе. Най-добре си изтегли по-назад, защото въйцата, когато ти е по-близко до водата, по-трудно контролираш. Глътна въздух. Мой си. Тия гъби ти ми викаш да ги гледам, ама аз не знам какво да ги гледам. Те са пълни като такова. Чакай, Венко, сега ходи там назаре. Ела насам. Но той май се оказа катина да така. Така. Жестоко. И това не беше приятно, май се Къде си? Ела е тука. Откачи ли са? Чили се? Е, баси. Ти що не влезе да го кепнеш още? Той не беше далече. Да е много кепно. Нищо. Дъжда. Бат Сашо, опиня. Някой с бутуши има ли? Венко е. Той с гащеризон бе. Ей. Ма кепа, изизми кепа. Да. Какво да? Учи. Това е някъде тук. Можеш ли да държиш натегната? А?
Венко! Тук в дъжда. Истински риболов. А? Цялата Сергия ще принесат тук. Трябваше да дадете шатрата. Той ще му пази такова. Яла да му пазиш дангува ли? То качулка нема ли? Тук е дека. Откачи се. Гледайте, гледайте. Стига бе. Да. Сашо! Откачи се. Ебани монтажи, бе, Саша. А? Какви ебани монтажи? Не, тук. Тук удря в главата, в плиткото и край. Трябва някой да влиза да го чака там. Венко е с гащеризон. Ама правеше много. Тъй, втори път фалшива трилога. Добре, третия за щастие. Айде. Дай. Айде засечи я. Я да видим сега. И, батьо, ти ловиш, бе? Да, бе, най-после. Ловиш, бе? Ей, примести тия въдици, ще дойдеш. Симбата върви с кепама. Това е малко рибе това. Няма значение. Риба е. Аз страна съм не мога. Тази въдица трябва да мине над тебе. Дясната. Да, ама трябва да имаш откъде е тръгнал той. Двете ли си хванал? Не, дата е там. Стой. Там нищо не прави. Кой виж там, Симба, отпред? Не мога да видя, нямам бутушки. Кил може да влезне да види. Ай по-бързо, тя не си ебе май. Над него. Как? Мини отдолу. И сега вече минава под това. Аз съм го видял. Защото не се сева малко. Чок това показвам, ама не си да държи тази да много хепна. Откачи се. Откачи ли се? Да, напанаха много. Не трябваше. Нищо. Next time. Нищо. На това. Пева има ли тук или не? Не. Това ти е било стрикче. Не бе с пева, с плик беше. Трите май бяха. Не, едната не. Стане му, тази го си е там. Вижка преди и това е. Ба, се не кира. Малка риба, така ли те? Я да видим.
10 кг или повече. Симе, какво ще кажеш, как се усеща? Дребна риба, не е като она от вчера. Дребна. А може и да е изморена? От какво? От бягането. С този рън взимат такива дребни риби до към 4. По принцип да, ама аз те питам как я усещаш на тегляне. Не се бори. За който не вижда, риболова не може и да приключи внезапно. Червената, той е преметна. Трябва да минеш над нея. Не, тя идва е тука. Ама се опитам да разбера. Това е вкусно, бе. Ай, бъди виж, един шоколадец. Това да не пропусне нещо, това мъртв. Щом спре да приписва. Ако не го това смърдел, бе. Не си закачил. А? Не си закачил ти твоята. И може би да придърпа. Рибата да се удари в нея. Други вариант е да се върти друга риба. Да попипа, ама по-вероятно да е от... О, ти си. Аз ли? Да, виж къде ти е това, трябва да минеш. Отдолу. От него. Не, другото. Така май, не. Да. Там са. Направо се объртиха. Да. Трябва да дигнем моята евентуално. Я нас пуши, ти пуши. Да, ама щом не пищи. Голяма риба май, аз има. Ще ти пречи, кажи, че пречиш, не преча на това. Фоторепортера Мурти. Аз си намирам мястове. Мурти фоторепортера, познаваш ли го? Не де вика Мурти, бе. Мурти не е почнал тая бе, вика. Добре. Отиле, задръж малко. Взема дюшека. Ще взема. Ако искаш още си като я дай. Какво ще го вкараш във водата, Душек? Шарани. Това вчера с нощи, дето аз го фанах, също това. О, то се е уял. Топчо! А няма 10 кила. Я само развърти. Кепа или дръжка. Я дръж.
Какво направи? И алко си малко... Тя се оплева горе върху. Я само нека някой задържи тук да мога да разплестим. Чакай се. Да разплестим. Айде, как съм го завил, бе, бате? Какво е станало? Нещо не сте правили, Никичо. Това да искам да го Я. направя. Не искам да го направя, няма глупотата. А пък не е като да не съм ги жабал така. Да навиям кепа. Ще умре риба. Нямам. Не знам само какво е станало. Ето горе се Ето, разплита, долу се Чакай, заплита. има в това. Развива. Вот. Вода теба. Май няма кука си на часата. Ама, ето е кука. Добре. Стой, че имаш тук в тебе. Платно. Още е пръстен. Така, дайте само антибиотика да го пръснеме. Антибиотика, чакай. Мишо шамари антибиотика ли бе, човек? Пара на си е направо нас. Тук нека има. Нема. Лец. Пара доста е дебеличка. Кантар? Нямам. Само нека ще помоля една снимка да му направи. Ради, страх ти го е. Страх ти го е, Ради. Лек. О, се е прибил топче. Много я. Брасик. Дай. Я, да не бомбото ще трябва бюбон за дула. Не се напорешиш, защото там некъде е купиш. Айде, не рез. Докарай сома. Не го чакай. Викни баба ти, ами се скара. Некой ден ще ти се пали някакъв сол, не искам да проблем се. На снежен чиляк. Да. Я ли Ради, че не е нещо... Да се снимаме. Сашо трети дубал. Да видим. Ще извадили този път. Някой да пезна по-навътре да е. Венко! Ела по-навътре да влезеш. Няма да съм аз, да спринак. Саша, как е? Добре. Гроздане, ако такова е тук, като го прикара наблизо, жегни го с електрошока и да се знае, ще го еби шарана. Да подскочи. Подскоча ли в началото? Тъй. Добре, оставам те и... Влезли някой по-навътре. Венко идва с гащеризона. То и аз ще да влезна. бавничко, а? Него... Малка е тая. Ба, каква ще да е, да те видим с риба? Ама добре взе. Венко, ти ли ще си с... Еми, той е Айде. най-екипиран. Да. За какво си го купил То с гъщ... той оборудване? Само го вардиш. Абсолютно. За ново. Ще го връща в магазина. Най-голямата газария на това е, че го изкриваме и така и то го обръща.
Нека не сте взели. Че да го дадем? То не вервам да изкараме. Ще изкара, че От третия път винаги става, Саши. Това от мен да го знаеш. Все едно си мокър, ама не си мокър. Нали? Да, леко ми е. Обаче дъното адски чисто. Пясък. Като морско. Нещо ми свърши. Стига до там е добре. Типа да те ба. Бавен трябва да си. Явно с бързо дърпане става. Саши, аз ти казах, че няма мой да спиш, ма. Майстор Рибаря носи другата част от екипировката. Това е нещо малко. Това е, влиза. Странното е, че няма шок лидер още. И да главесте. Иначе аз ще тръгна пак. Сега те усеща. Така че няма нормално. Шока показа ли си? Почти. Ей, Зор ли бе? Саша да не е 40. Дава много известно борба, не? Много са бор.
Борбата продължава. Ама тя си пуснала вашия, браво. Ще треперят кръченцата им се струва. А? Що викаш, той на твърда връзка ли ги вади? Да, право да. Да буксиркат, блесна ги изважда. Ма трябва на гази още според мен. Венко. Дигни да видим, дигни да видим. Вътре ли? Хайде. Ай, честито по... Айде. Айде, тати. Всички имат запис. Ще дадеш едно кръставиче. Едно кръставиче е сега. Среки. С снапан. Снапан. Дай насам. Кой ще обере малко? От блокното? Да. Жено. На макарата го нави. Нарочно пуснах горе насам, за да... Да го не изтървеш, да замине. Добре, айде. Добра риба. Това май по-голяма от моите. Или също? Ба, твоята бе по-голям. И то сняг се разиграва толкова време. Не му се иска да изпусне трети път. Виж сега, той беше малко по-предпазлив, защото не искаш да е капо. Ела бе, приятел. Охо, то се откачил. Изял ми е топчето. На какво взе? Кога се откачил, бе, да бе? Вътре в това. Пак я щял да избяга. В кепа. Като при мен. Взе някой да събере тази въдица. Ето тя е. Бат си има. Пускаме да не ме закачи. Здравей, приятел. Еба ли ти са мамата? Пак ти кадарете зад слънцето. Така. Айде, напери се, айде, Пепи, айде, тати. Така. Едно кръставиче. Огън. Среки. От претенал. Ей, чакай хърка. Кога почнах партиите? Антибиотика ще го донесе ли? Ба. Вземете само е това, пани кеп. Да го махна ли? Да. Антибиотика ли отиде? Не. Момчило, Ако искате, давайте, пускай. не бе, има кръв, дайте да го пуснем. Той ще умре до тогава. Ама, Мишо, дай антибиотик! чакай аз да пипна една риба. Виж, че си хлъзгав. Гад такъв. Много красив иначе тази розова. Да. Хубав е, да? Младок. Добре се бе ковнал. Това виж не е тунгас, той е идеален. То силен. В смисъл... Баш за орище с гъби. Баш за орище с гъби. Венко пак ги тако. Айде ме гласи го. Знаех, че малко да има. Така. Екипа тук. От рибари. Хайде да не се спомине. Ето го и майстор рибаря. Че не издържат ли, бе? Той до всякът се е мъчил във водата и сега тук като го изкараш, почва да бере душа. Така. Ние смишва един път, един ще го пуснем. Пуснахме го във водата и 2 минути седи, не ще да отплава. А Таранки се становил от язовира. Бат, сега ще да го пусне. Пътуваш един час. Сега те хвърлиш ги легените се свестат и си плуват. Мърда ли? Да. Добре. Готов си. Айде. Първа риба, последен ден. Ами, някой път така става. Така се получава за жалост. Да. Ради, вземи това да се сваля монтажа, да го зареждам после. Ево. Бива. Не трябва да се напълят, Венко. Това е. Много избързахме. И аз и ти. До сега винаги. Да. Затова ги изпуснахме тия. Добре, момчета. Ама има напредък, защото до сега се удръше на дясната въдица този път за път. Я да видим всяко става тук.
тук господата. Друга вариант е да амур, защото идва много лесно. Може и амурче. Просто че е дребно шуране. Аз ще следя там те на хлебък. Чай да дам кеп. Е там. Ето го. Да го сложа майка ти. Това е някакъв помощкю. Имаме още един удар. Материал за видеото. Няма значение. Чакай ми, защото ти не го гониш, аз трябва да го вкарам в Да, тия. да. Аз помислих първоначално, че влезна. И затова. Плаши ли се като го гоните? И горе-долу нещо. Няма го надивам този път. Да, няма смисъл. Хвани го по-долу. Бия Ма пак. Риба Да. Дай взема боите след Да, само вземи. И това аванс горе го цъкаш, нали? Кой аванс? Горния, предния. Да, като преди да заметна аз го проверя. Добре, значи мога ти го освободя, за да освободя втория. Да, може. Той си беше освободен. Я? Добре. Добре, се е зашил. Откачила ли се е куката? Откачила се, да. То премятане. Така. Само искам да ми пръсна антибиотик. Ще гледам, че има рани. Какво е тук? Абстрактно? Или Робин, но какво? Защото излъжа на абстракт или на Робин? Не. Нито е Робин, нито е Атракт. Едното беше Red Storm, другото беше Hot Fish. Може да подпише. Ама не почнал да работи. Да. Е, така бях аз, дед ви казах, по-рано на безден в снега. Октомври месец. Ето като е вече, може би от... Пъсна му. Да. Само една снимка, ако искаш му направи. Аз снимка не мога. А, не можеш? Чакай, дръж. А? Айде готово. Вече те имам. Защото ще извадя снимка, няма проблем. Кое? Таско и той изважда. Добре. Ама нямаме гъщеризони.
сега освобождавам То кепа. антибиотик го взимам за натам. Ама, кепа и лю, и това е десета. Да. Ама нямаме гъщеризонец за натам. Еми, някой трябва да го обуе. Я дай тук. Венко, ти си с картата или? Да, ти ще тичаш натам. Лошо. Сега отиваме при Сашо. Ще вади риба. Тук големи записи стават. Как е, бе? Голяма ли? Ма е риба? Поне не усещам като другата, нека така. Риба е, верно е. Аз светни ме, тай. По тебе. Ташкент, Охо. аз влизам колкото бутушите позволяват и ти зад мене, за да може да я капнеш дълбоко, колкото позволяват. Добре, ма на тях къде им е отзад ли отпред ли? Ма аз отзад минах, ама пак се разпищя. Страни на шапа. О, сега ще трябва да го докарат на Сашо, ще го докачи неговата. Знам, брат. Ама, Натежава, а? не ще. Не му дай на тази лаза. То сега идват тук иска да се откаже. Те сега това са възможностите на бутушите. Мисля, че ще отпреда да го добре. Доведе ще е добре. Май бива, а? Бива. Два удара. Последователни. Добре. Да къде? Той го натегнал, какво да чуеш? Еми, усещам. Искам да ти да някой сом. Щом няма да го остави. Ама пускаш. Мини зад мене. Сега ще ти е най-добре да излезнеш, за да ти е въйцата извън водата. Искаш ти да им свечи този нещо? Давай. Чакай само. На Да го тях, не извадя на от тебе. това. Или? Върху тях, аз ти къде свечи, там снимам. Защото то друго не се вижда. Ако го издърпаш напред, ще го фокусираш. На Венко бъдици. Ай, сиктира. Това са моите май. Газ. Това е на Венко. Не е на Венко, това е мой сигнализатор. А това е на този, на Ради. Венко е това. Така като или на Венко, или на Ради бъдици. Помощ! Помощ! Добре, бе, друг кеп нямаме ли? Не знам, защо не е взел момче от тези неща. Кои неща? Кеп, люки, не знам какво стана. Люката, аз разбрах, че ти си взел. А тая малката, аз ако знаех, че така щех да взея, моята е дълга. Настрани става е толкова и дълга. Както и да е. Аре, поне кеп можеш да се вземе. Не знам, защо не са взели нещата си. Какво ти кажа? Голяма ли е? Голяма, бе. Да тегли. От другите въдици майки мина. Или е над те. Я вдигни нагоре въдиците да видим. Под те. Под те. Значи трябва надолу да е. Ама я размотава и ева, май. Как? Абе, се спори като на Венус
Още не съм. Там е посипка. Други варианти да имаш друга риба на това. Значи, аз по принцип не съм рибар за всички гледащи. При живота си не съм очаквал колко вълнуващо може да е, стига да не седиш цял ден на един гьол и нищо да не клъвне. Това е втори ръм, не знаеш. Не. Сигурен ли си? Да. Ако искаш, дай да минеш между двете въдици по средата. Чакай. Стой. Имба. О, Той е брат. Деца ще му оплетеш. добре, значи, ето. Чакай. Ето е. Тя събрала въдица. Трябва да мина отдолу точно така, дай. Еми, ако искаш, можеш и да я прескочиш. Ела. Така. Да я вадя или да не я вадя? Защото тя се оплела. Още ме държи. Не знам откъде е Ето е минала. рибата, ела искане. Рибата. Чакай малко само да оставя въдицата. Ловът, понеже се движи, го е закачило. Симба е там, виж къде. Виждам я, ама. Хубава риба. Вътре ли? Еми не е вътре. Не става така. Дай я насам с въдицата. Ако може. Това е майка, ти ще е бай са. Виж, ако можеш да прокараш въдицата под това влакно, евентуално да се освободи. Я, мушни отдолу въдицата да видим какво ще стане. Ще оплетем още повече. Борбата е голяма. Я сабери тази сима. Да не я прережем. Добре. Да не прережеме без Добре, диск. добре. Букуки вече. Много събори. Мисля, че да, докачила го е, само че е минал под втората въдица. Обери го това. Да не е проблем. Не, тук е пак. Пак ли го закачила? Да. Кучка му не е. Третата. После ти майка ти. Какво? Тук е. Ето е. Да, ама така. Той съм. Искаш мини назад, зад към мене, леко влакното. Дай още назад, ама не мога, ще наджапам. Не мога. Дай назад. Айде. Сега още. Айде.
Стой сега малко само. Да, бе, чакай. Ради? Няма И аз ради. Аз ли? Тя е Дай, Както и държа. да е, сета. Гроздан. Сета. Голяма е. Бате, добре се справям. С едната ръка успявам и да фана. Колко пъти. То. Така, така. Чак малко. сега Опа. Да откачиме. Добре, идеален си. Благодаря ти, Симба. Тук. Закачи ли са пак Дирвала. много? Това е хубава риба. Гроздане, махай на некъде тази въдица, приятелю. Да, можеш и на стойката да оставиш най-добре, за да не настъпиме някъде някъде. Сега обаче, ако виждам какво правя, е така. Симба е сега идвам да ти помогна. Е, те ли трябва да седе? Да. Какво стана? Все се клипса тук. Заеби го това. От тук да не е. Закачил ти е другата въйца. После като тръгнеш да ги препостонираш. Добре бе, нали я разплетахме. Какво стана, бе? Малко ти гледам. Така. Е, тук е кепа. Лекичко само с него. Симба, идвам. Венко и там и това какво направи? Не знам. Ще ходя и сега след малко. Само и... Ох, тотьо! О, бия. Така. Наглежда го да не почне да скача. Натам ли че го носим? Нема смисъл да ида да взема антибиотика. Ако може междувременно могат да ти куката. Сега ще го правя. Той се поизмори, горкички. И мен ме поизмори. Ах, как Драги хубаво се зрители. вижда като светна. Ах, как. Погледни малко. Парлаче, А, така. топарлаче. Бия, а? Бая бива! Бая е малък! Това много... Много добре се е кувнала. Те ли? Да. Малко близък план, че не знам какво се Няма вижда. мърдане. И да иска не може да се откачи. Гладен. Чакайте, мънта откачих, сега пак ще се залупиш. Дигня. Тежи бе. А, така, бачо, баш. Готов си. Пускай,
Готово. Дръпни кепчето. Да, дрежичка. Идеално. Ето са риба още на въдиците и чакат нашия кеп. Така ли? Ма викам, вземи от колегите кеп Пръскай. Окей, кеп. и ще ни направят проблем. Ще кажат, На телефон имаш ли в теб? Не знам, чакай ви. Снимка ли искаш, бе? Да. Аз ще извадя снимки, бе. Нямам. Сигурен? Да, бе. Това снима в 4К. Добър е. Много е добър. Айде. Тъй. Сега. Другия финер. Транспортния. Луда работа. Откъде ще минаваме? Тук ли? Те май не се включиха се. Ей, ба, мамо. Хайде здраве, момчета. Да, здраве. Нали свечиш? А, така. Ей, ба. Свалихме под 50% батерията. Какво става? Въдите ли си сопле? Вътре ли е? не, Дърпай я натам. първо едно само въдиците към кепа да влезе. Къде си? Какво става? Не, тази си е моята. Тук може да има още една бъдица. Не може и има. Да знаете. Това на Мурти ли? Да. Добре, ето тук скъса повода, но както и да е, той е вътре на риба. Нема тук. Събирайте бъдицата на Мурти. Ще я събирам, а ската какво имаш? Тя там. Венко шаранет. Венко. Дръпни го това. Чакай. Венко, Дай си му дай ме това. това е. Венко, Мурти е готов. това. Не, викаш Мурти. Ти да видиш. Къде му е? Какво вадим? На какво даде тази? На цитрус. Снежен човек ли е това? Моите удари на снежен човек. И на него направих същия и на мен. Птички. Аз го Откачили се. Не, на симбата на топчето. Не искаш ли аз симба да го фана? той се пришил е тук нека за кожичката и пръстите как са ми се отдървили. Чакай. Еби му майката. Влиза му кепа, трябва да освободиме кепа отвън. Чакай. Я го дай от тук първо да го освободиме. Затова не излиза. Ако не става да търся клещи. Контрата на кепнджа. По-сръчен ли си от мен? Ако Ето го. Готов. Айде, откачай се. качи ли си? Откачи го сега. Хоп. Браво. Ей го да Пребери и тази куката на место. Та ще ги взема, ти ела тук си са снимай, гласи си са с трофея. О, имаме Дигни го. любител. Здрасти. Здрасти. Здрасти, кай Гошко. Добре си ми дошъл. Най-сетне. Изключи си лампата на главата. Така. Баш. Айде вече си го гласи тук. Пускам ли на ръка? Антибиотик. Там е на Чакай. на кофата мисля, че.
Айде на скаричката сега. То само за скари мисли. Ей, знаеш колко е приятно. Топличко е там. Ай. Това дръжки има ли? Има. Дръжки така. Мани го кепа. Май само да не ти се изхузи. Куките ги забравя. Де. Такива. Ще ти. Ще гледаш такова. Работният ден продължава. Работният ден продължава. Вечерта. Нека да те чеченците край нямат. Мъка. О, тия картофки сега са готови. Сега мига лампичка, но нямам екран. Да. Записва. Добре. Цъкни с пръста по екрана. Ако искаш да видиш какво снимаш, цъкаш. И като искаш да спреш, натискаш малко по-серп, нали, защото той е с протектора. Натискам отгоре, там където съм Там където включил. го пусна, да. И то ще изпилка за 3 секунди и ще се изключи. То спира да записва веднага, но на 3 секунди спира. Да ме видят мене Да. на този видео. Да. И е така. Мога да живея 100 години, аз лично не знам за колегите какво ще кажат. И ние толкова. Минимум 105. А така. Чакай. На здраве. Айде, на здраве. Айде, на здраве. На здраве, живи, здраве. Айде, на здраве. Приятел уикенд. Червено вино месо. Червеновинци, месце, картофки, компания. Ай, сега е толкова.